Както реката водите си отнася, тъй случващото се отнася времето. Друго идва в миг на неговото място, след него трето, все така отнесено. И който помни и каквото спомняме, то само част от мигновението трае. Сега това, което си споделяме, до утрото и после е забравено. Всичко отминава. Нищо не остава. Представи се рушат, а думите стареят. Променя се човек, а чувствата изгарят. Стените падат, а пътеките разделят. И сякаш не е бил лъжовен свят прощален. И никой няма да е там, където днес сме. А животът и без нас ще продължава. Не е честно